Здравейте! В това видео ще разберете как да заявите услугата искане за изготвяне на договор за присъединяване на производител на електрическа енергия в портала онлайн услуги на Електроразпределение ЮГ. Вече сте влезли във вашия профил. Отидете на основното меню и изберете услуги, а след това списък с услуги. Тъй като услугата, от която имате нужда, е за обект в режим на производство на електрическа енергия, ще я намерите в категория «Услуги за производители». За да стартирате заявка за услугата, натиснете бутон «Избери». Заявяването на услугата преминава през 8 стъпки. За да съхраните информацията, въведена на конкретната стъпка, и да преминете към следващата, е необходимо да натиснете червения бутон «Запази и продължи», който е в долния десен ъгъл на екрана. Ако не успеете да завършите заявката, тя ще остане записана в портала до последната запазена стъпка чрез бутона «Запази». Информация за незавършените заявки можете да откриете в меню «Услуги, неприключени заявки». Оттам можете да продължите с заявяване на услугата или да я изтриете при желание. Да започваме. На първата стъпка от заявяването на услугата е необходимо да въведете вашия процедурен номер ПРН. Той се състои от 7 цифри и представлява номера на вашето становище. При натискане на бутон «Запази и продължи», системата прави проверка за валидността на становището или на предварителния договор. Проверява и за вече заявен или сключен договор по тази процедура. При установяване на което и да е от тези обстоятелства, ще ви уведомим със съобщение с инструкции. В противен случай, системата ще потвърди наличието на процедура и ще ви предостави информация за обслужващия ви КЕЦ. Натиснете бутон «Запази и продължи», за да отидете на стъпка 2. Тук имате възможност да прегледате и сравните вашите данни. Ако няма необходимост от корекция, продължете нататък към стъпка 3, натискайки бутон «Запази и продължи». На стъпка 3 имате възможност да прегледате и сравните данните за точното местонахождение на обекта. Данните са за обекта, който отговаря на въведения от вас на първа стъпка процедурен номер. Ако те са коректни, преминете към стъпка 4, като натиснете «Запази и продължи». На тази стъпка е необходимо да въведете техническите параметри на обекта, ако те се различават от посочените в становището за присъединяване. Не попълвайте полетата, ако няма промяна. При желание да поемете задължение съгласно член 62 алинея 5 от наредба 6, е необходимо да посочите вида на задължението. В противен случай не маркирайте нито една от двете опции. Натиснете бутон «Запази и продължи», за да отидете на стъпка 5. На тази стъпка е необходимо да прикачите посочените документи. Можете да ги сканирате или снимате с телефон. Важно е единствено да спазите изискванията за формат и големина на файла. След като сте приключили, натиснете бутон «Запази и продължи». На 6-та стъпка посочете дали желаете да получите фактура за услугата. Фактура се издава едва след сключване на договора и е задължимата цена за присъединяване, която ще бъде посочена в договора. Ако изберете «Не», ще бъдете информирани единствено по имейл, че фактурата е налична за плащане. Ако отбележите, че желаете документ фактура с «Да», трябва да посочите и начина, по който да ви бъде изпратен – през e-фактура или на имейла, с който сте се регистрирали. Натиснете бутон «Запази и продължи», за да преминете към следващата стъпка. На стъпка 7 имате възможност да прегледате вашата заявка. Ако имате нужда от корекции, използвайте бутона «Назад» в края на страницата или опция «Промени» под посочената от вас информация. След като се уверите в коректността на данните, въведете показания код за сигурност от сивото поле. Буквите могат да се въведат като главни или малки. Натиснете бутон «Изпрати заявката», за да заявите услугата. Ако сте въвели коректно кода за сигурност, ще преминете към стъпка 8 – потвърждение, че вашата онлайн заявка е регистрирана успешно. Може да следите статуса на вашите заявки от меню «Услуги», «Статус заявки» от падащото меню. Благодарим ви, че ползвате нашия онлайн портал.